музика без тъпан. Дали са барабани в оркестър, това е тъпан винаги има. Липсва ни диригента. Липсва тъпана да поведе хората. В България? Да. За това страдаме. Защото всичко е пари при нас. Ако слушат музиката, няма да е така. Аз съм израснал с музиката. Най-напред съм бил в оркестър, сега съм в духова музика. И най-лошото е, че някои хората се веселяха, а сега не могат да се развеселят. Защо? По какви поводи свирите? По всякакви. Значи и по-лоши, и по-хубави. Сватби, кръщенета, новобрански, докато имаше абитуренски балове и най-лошото е на погребение. В нашото село е имало 3 музики. И музиката беше всичко в нашото село. И всяка събота и неделя на площада, пълно с народ, всички се веселят, всички играят. Сега вече тая традиция почти изчезна. Така, както и изчезват полека-лека и музикантите. Млади не се хващат. Започнал съм с акордеонче едно малко, после с тромпет и до ден днешен, докато още сме млади ама докато можем ще свириме, ще поддържаме традицията в Замфирово. Но трябва сила за надумай. На къде сте тръгнали с този мотор? Идваме си от ложето. Копаме мотигата отзаде. Горд съм, че съм българин. Ходил съм и у Полша, завършил съм самолетостроенето. От безмоторни самолети съм започнал. 65-та година от дърво съм ги правил. И съм бил към БГА Балкан, селскостопанска авиация. И съм се пенсионирал с 47 години трудов стаж. Искам да пожелаем на българите здраве и добър живот. И да оцелеят. От България по-добро нема. Да го знаят. Почти аз съм си ги измислил тия пана, картини, имам и много големи. Работил съм по Израел, по Русия, по манастирите, по църквите. Пресъздавам си аз. Какво да ви кажа? Това ми е разтоварването. Да направиш един колостас, ето това се прави от мъжка липа. Трябва да се набичи, да се изсуши, да се строгова. Сега това е снимка, разбираш, обаче вътре е залето с синтелан, силиконе, стъкло, ламинат, 4 пластата, това е защитено, което няма отре. Това е мозайка, всичко се ради на ръка. Значи, по-близо си до Господ, като създаваш икони, рисуваш ги. Сега вече не ги рисувам, че съм устарел. Аз 90% ги подарявам, отколкото ги продавам. Защо? Хората нямат пари, разбира се. Да подариш нещо е велика работа. Колко чешми корита сте направили през живота си? Броили сте ги? От 40 години до сега не мога да ти точно обясним, ама мога да има около 100-150. Трябва да се работи, мускулът се развиват, ръцете. Тук машината дава трепти и така, че здобивам и здраве от това. От работата? От работата. Не, 75 години има ли такъв мъж да дига това 150 кг? Кой къде се фана, деве момче, йо да те научим. Това е тежко. Аз дигам, обръщам от тази страна, от една страна, трябва да се обработи. Я се опръсках, я ми влезна в устата пепел и ме задави. Бегай, щом не искаш да работиш, това е. Българите трябва да се запинят да работят, ако искат. Ако не искат, нема. Запни те пари, не запиняш, нема пари.
Цъфнало, цъфнало, цвете шарено. Цъфнало, цъфнало, цвете шарено. Сутринго, сутринго, мама полива. Вечерго, вечерго, момче обира. Но седенка плетем и ергените ни идват на седенката. И ние пеем и ни чуват песните и идват. На нашата седенка съм сбирала от 3 къщи столове, нали, разбираш, те такива, но никога нямаше, като сега обавило. И съм сбирала от 3 къщи столове, сали да има къде да седнат ергените до нас. Гледат коя най-бърже работи, тая да се оженят. И аз съм избрана по плетката. По плетката и по песните. Над 70 песни знаех, кога съм била мома. На 22 години, 23-та бях забрала и съм се оженила на зрела възраст. Културата е тази, която може да запази и да спаси България. В смисъл такъв, че когато сме на хорото, всички сме весели, засмени, заедно и така доказваме, че хорото обединява нацията. Смятам, че не бива да позволяваме това, което моята баба е научила мен като песни и приказки. В момента моята майка го предава на моето дете. Смятам, че това е много ценно и сме отговорни да не прекъсваме, да не лишаваме нашите деца от това, от тяхната идентичност, от това, което бабите и дядовците могат да ги научат и като традиции, и като обичаи, и въобще като на българщина и на любов към родината. Петна нива, петна оран, петна нива, петна оран и 15 просоженат, и 15 просоженат. По-мило от България никъде няма, макар и по други страни да се ходят. България се остава в сърцата ни и нашите деца трябва да знаят и да се гордят, че са българин, че са българчета на тази земя. Почнала баба да точи, почнала баба да точи, хем точи баба, хем пее цялата къща люле. Хем точи баба, хем пее цялата къща люле. За Великден искам да й пожелая да възкръсне добрината в нас, да си отворим сърцата, да погледнем близкия в очите и да видим хубавите неща в него. Да не виждаме лошото. Да виждаме как можем да помогнем на някого, да му направим някакъв подарък, дори нещо добро. Защото когато така погледнеш към някого с усмивка, няма как да не се върне усмивката към тебе. Вуте, сега детето ще ти изпее песента за когато бях овчарче. Хайде да пее! Когато бях